знаят за мене вече. Кой е това? Звездите, извънземните. Никакви тайни. Държавна сигурност. Малкото зелено човече. О, Боже Господи, пак се влуши. А днес съм му казала от раничко с капчетата да почне той. Така, сега ще ви говорим за нещото наречено Human Design. Или иначе казано, поканихме едни специалисти, прекрасни, симпатични наши гости. Това са Северина Кирилова и Константин Тодоров, които са Human Design специалисти. Айде сега кажете какво е Human Design, нали, за да не се объркваме пред хората. Добре, ще ви разкажа накратко за системата. Значи не искам да влизам в детайли, защото всъщност този система е много обемно. Може да се каже, че е цяла наука. И всъщност мога да кажа какви са ползите и всъщност за какво го ползваме. Става въпрос, че базираме се строго индивидуално за всеки човек, в зависимост от датата, часа, мястото, където е роден. Но това не е ли астрология? Какво му е предначертано ли? Това не е ли хороскоп? Не. Значи сега ще разкажа каква е разликата между астрологията и Human Design. Значи в астрологията се разглеждат планетарните влияния, т.е. как планетите са ни повлияли в момента на раждане. Докато в Human Design се разглежда, т.е. то е устроено на друг принцип. Пак се разглеждат планетите, каква е била конфигурацията в момента на раждане, само че се разглежда какво те са отключили вътре в нас като качества. Защото ние в нашото ДНК, нали, носиме всички качества, които са натрупани до сега, от нашите родители. През поколения, да. Имаме всички възможни програми вътре в нас, само че в момента, в който се раждаме, имаме резонанс с тези планети и се отключват определени неща, които ние вече си носиме. Определени заложби. Нали? И тук много се допира до генетиката, нали? Защото имаме качества, които носиме, които стават, които се активират. Това ще да питам, Северина, нали все пак носиш наследствено нещо от майка ти и баща ти, от начина на възпитание? Има примерно две сестри, едната е израснала с бащата, другата с майката, едната ходи на театър, опера и балет, другата ходи с баща си по мачове. Те по някакъв начин, начина им на живот, независимо, че да речем са родени на една и съща дата, на едно и също място, начина им на живот предопределя и отключва различни неща от тях. Да, така е. Въпросът е, че това се нарича обуславяне. Тоест, ние се раждаме в някаква среда, както едно дръвче. Да. Ако го засадите на сянка, то ще изглежда по един начин. Ако го засадите в хубава почва, нали, то може да порасне голямо. И всъщност това е разликата, нали, че ние се раждаме с някакъв проект. Имаме някакви заложби, обаче за да се отключат, има нужда от определени условия. Нали, тези условия се създават от средата, в която живееме, от хората, които ни заобикалят, от възпитанието. Нали, въпросът е, че това дръвче е заложено да бъде точно конкретно. И ако сме родени да бъдем, примерно, лидер, нали, ние тези лидерски качества ще си ги носиме винаги. Въпросът е, че те имат нужда... Няма как мъжът ти да тъби. Примерно. Да. И съответно всеки си има такъв комплект от заложби. И когато знаем картата, когато виждаме картата на човек, можем да видим какви са тези заложби, с които човек е роден. И съответно какво му е необходимо, за да може да ги отключи и да ги развие. Защото не всеки човек попада в правилната среда, нали, за да може да се отключат и да се прояви по някакъв. Ще се пробвам да ти взема думата и да дам думата на Северина. Кажи сега, ето зодията Лъв е Влади, който би трябвало да бъде властният човек, ама аз съм ужасна остатница и не му давам думата. Така, някак си да те попитам, как зодията пък влияе на другите неща и въобще... Ами, понеже всичко се свежда до много точно, до минута понякога решаващо, много често лъвове, родени, нали, през периода на цял месец, са много различни като типове. Ние ще видим малко по-нататък, че има различни 5 типа в Human Design. И т.е. лъв, обаче може един да е по-експресивен, другия да е по-интровертен. Мотивиращо ли им действа на хората тази карта ли, как се казва, която им правите? Могат ли да решат ето сега в едни несигурни времена, че имат възможности за преквалификация, за нови реализации, да не се отчаиват, по-скоро оптимистично да гледат на нещата? То точно това се случва. Когато човек си знае, нали, види силните си страни, а ние в времето тия неща ги откриваме. Нали? Човек обикновено към 30-40 вече знае кое му се получава лесно, кое не е толкова. Обаче винаги имаме някаква несигурност. Когато видите картата си, т.е. разберете за тези качества, нали, чрез експеримент може да видите, нали, че това е точно така. И може да намерите една стабилна основа. И съответно, човек като си
започне да си живее дизайнът, всички излишни неща отпадат и почваме да живеем по същество, а не... Ама това е страхотно. Това е, примерно, не случайно казват, битието определя съзнанието. То не може, примерно, сега да си счетоводител и по цял ден да правиш някакви счетоводни отчети и изведнъж да ти кажат, че си изключителен ядрен енергетик и да отидеш там. Преди да попитам така конкретно за нашите карти, да попитам и от името на зрителите, тъй като виждам, че вие двамата казвате, че Human Design може да ти даде решение дори в най-неочакваните ситуации в ежедневието. Как хората могат ли сами да изчислят своята карта или как да открият и да научат нещо повече за Human Design, ако вече сме провокирали интереса им? Значи имаме сайт humandesign.bg, Всеки на който може да влезе. Има там мейл, телефон, да се свърже с нас и ние ще му изготвим абсолютно безплатно. Да, има форма за изготвяне на карта. Но някой трябва да я анализира просто. Да, след това самия анализ вече нещо, което се прави от специалист, това е нещо друго, което предлагаме. И третото са семинари. Семинар, на който човек може да дойде, да изучи основите, да види как това нещо се живее, как се прилага в живота и съответно да може да направи, да си улесни взаимодействието примерно с тъщата. На мен много ми помогна с моята любима тъща, да мога да я разбера, защо тя се държи по този начин. Това, доколкото разбирам, подсказват ми в слушалките, че съм аз доста по-красивичка съм си се представила. Но можеш да станеш и да ни покажеш на базата на моята дата, час на раждане и място на раждане, какво откри? Можеш да станеш и до картата и да ни разказваш. Разбира се, да. Така, първото нещо, което виждаме в картата, че има отцветени места и има такива, които са в бяло. Значи това, което са отцветените места, това е вашата сила, която имате да проявите и това е чрез което влияете върху другите. Толкова малко ли ми е силата? Погледни някакви 3 пръчици там червенки съм нафърляла. Значи тук въпросът не е количествен, а качествен. Тоест, вие имате определени качества, чрез които влияете. И първото е емоцията. Първото нещо, което се откроява, че вие сте човек, който като е в настроение, нищо не може да го бутне. Факт. Да, обаче като не сте в настроение и другите почват да се парят от вас. Почват да ви заобикалят, защото ставате много... Да. Да. Сега ще разберат всички, че не съм добър човек всъщност. Така. Въпрос на емоция, как ви възприемат другите. Тоест, ако искате да се разбирате по-добре с другите, трябва да знаете, че когато сте в настроение, ще ви е по-лесно. Тоест, по-лесно ще ви приемат хората. Така е. Примерно тук сега в залата, ние като гледам повечето сме неемоционални, вие с вашите емоции определяте какво ще се случва. Ако примерно вие в момента не сте в настроение, на нас ще не е така леко свита отвътре. Това е отвратително, искам да ти кажа, винаги всеки да чака аз да го развеселявам. Това ви е функцията. Добре. Всеки си има предназначение. Добре. Друго нещо, което виждам, че вие сте човек, който е роден да бъде в центъра на събитията. Тоест, вие сте изключително важен човек за всеки един екип. Едно от нещата, с които се занимаваме... Това предаване, дали го гледат ръководството на телевизията? Това не мога да разбера. Нищо, запис ще им да. Така, нещо много важно, вие сте човек, около който може да се сглобява екип. Тоест, вие сте централна фигура. Ако се сглобява някакъв екип, това е нещо друго, с което се занимаваме. Подбираме хора за различни компании. Това е един друг проект, с който имаме. И съответно, вие сте от хората, които бихме сложили в центъра на събитията. И около вас да се върти всичко. Тоест, вие сте човек, който сплотява екипа и който задава някаква посока. Стана ми неудобно направо. Ще имаме ли време и за Влад? Разбира се. Да, така. И да говорим вече. 2 думи за слабите места. Дайте слабите места веднага, защото и това пред всички хора сега ще разберат. Така. Първото е свързано с склонността да се привързвате към някакви неща, които ви дават сигурност. И това са теми, върху които имате вие да работите. Тоест някой път се задържате по-дълго в нещо, което е вредно за вас. И всъщност имате поле за работа. Другото е да се опитвате да носите отговорност, която след това ви е много трудно да изпълните. Тоест вие не сте от хората, които са носят отговорност и да обещават. Вие сте изключително ценна фигура. Значи типичният политик иска да бъде лидер в центъра на нещата, но не носи отговорност. Идеална съм, така? И другото е, че много лесно ви се сменя фокуса.
И всъщност имате да работите върху това да си връщате фокуса върху важните неща. Уф. Това наистина ли го разбрахте по дата на раждане? Факт. Да. Така е, да. Разпиляна жена се нарича това. Да, има нещо с така. Има нещо, казахте. Добре, дайте сега за още. Какви са уния триъгълници, деца ми в главата? Ами това е И цифрички. вашият начин на мислене. Нали, вашата гледна Така. точка е, вие сте човек, който може да се допре до гледните точки на най-различни хора. Тоест имате възможност да... Да ви влезе в положението. Да. Въпросът е, че Идеално. много пъти това положение прекалено ви ангажира и вие се занимавате с чуждите гледни точки. А защо едното е жълто, пък другото кафяво? Значи червеното разбрах, че е наситеност, сила и така. И така е зададено. Значи в картата си има определени така е. цветове. Нали, няма да навлизаме сега в това защо са така. И друго. А тези празните канали какво означават? Това са някакви всички видове канали, но просто пълните са там, където имам сила в тая Точно така. насока. Да. Там е където вие влияете върху другите. А Това къде са съм? Виждам един там, 48 там отстрани, там съм абсолютно празна. Изобщо това математиката ли е в моето Ами това е съзнание? интуицията. Че аз мислех, че имам някаква интуиция, бе. Въпросът е, че тя е непостоянна. Когато имате нещо отворено в картата, това са качества, които са непостоянни. Тоест те се променят. С един човек може да сте много интуитивна, с друг човек абсолютно да не усещате за какво И става. да дума. лапне въдицата. Оп! Така че е много важно. Така два брака. Да. И така. Добре, освен лидерство и такова става въпрос, може ли човек на базата на една такава карта да търси професия? Разбира се. Ето факт е явно. Това, че от дете съм гонила да съм на екран или на сцена, явно е такава тази лидерска част, която искаш да те чуят, да не даваш думата на колегата, но къде другаде човек може да търси с такъв тип карта професия? Ами може да видите кои са условията, които са подходящи за вас. Значи има хора, които са подходящи за да работят в екип, други хора, които абсолютно не стават за екипна работа. Нали? Тоест хората се настройват срещу няма тях. време и за мене. Ще има, бе, и сега ще говорим за тебе. Само да видя каква професия да си избера, ако не бях в центъра на прожекторите. Професия, която е свързана с някакви иновации, т.е. да въвеждате нещо ново. Вие сте човек, който има способност да предразполага хората да приемат нещо ново. И съответно всякакви неща в сферата на иновациите или също така в бизнеса, в работата, в екип, в образуването. Да. Само, че при вас центъра на проява е отворен и вие много пъти искате да получите повече внимание, отколкото ви е необходимо. Тоест, имате склонност да... Горкичкият колега никога няма да вземе думата от мен. Ами, много ти благодаря за да не заангажираме изцяло с моята карта. После ще те разпитвам допълнително. Това казваш, че хората могат да се свържат с вас пред вашия сайт и да получат и за себе си такива насоки. Колко задръстани са ми каналите. Моля, покажете сега задръстани канали или бе. Как бе? Това е пълен канал, Прелезов. Така. Страхотна работа. Така, сега да видим, най-отдолу имаше едни надписи. Нали, вие сте тип генератор, докато колегата ви е тип манифестор. Той е от редките типове, т.е. само 8% са манифестори. Какво значи манифестор? Какво значи? Значи това са хора, които са родени неконтролируеми, които са непредсказуеми за другите, неочаквани и хората се опитват по някакъв начин да ги ограничават и да ги контролират. Нали, докато те вътрешно си знаят, че са неконтролируеми. Нали, и всъщност тяхната функция, че те могат да направят неща самостоятелно. Те са създадени абсолютно самостоятелно. Решават нещо, отиват и го правят. Само, че нали, имаме центрове, имаме системи вътре в нас, които са отворени и са непостоянни. Всъщност това, което на него му пречи, нали, това, което при вас беше сила, емоцията, при него този център е отворен и всъщност той има трудности с реализацията, защото много пъти спестява нещата, не ги казва такива, каквито са. Защото не обича конфронтациите, не обича директните сблъсъци и се опитва да е дипломатичен, когато всъщност трябва да е директен. Понеже постоянно ми казва да, уж е съгласен с мен, а в същото време си мисли някакви други неща. Да. Не иска да влизаме в конфликти. Еми да, точно така. Тоест той се опитва да избягва конфликта на всяка цена, докато вие за вас конфликта не е нещо лошо, ами нещо директно. Да. И съответно той има да учи, ето вие сте идеалният човек, с който той има да си учи уроците, нали, да се научи да бъде искрен, директен и да казва нещата такива, каквито са, а не такива, каквито вие искате да ги чуете. Така че това е основен... Мога ли да питам или ще издам много? Вижда ли се
че някакси предразположен към кръщината. В смисъл, ако има нещо да се случи лошо, на него ще му се случи. Ами да, значи това, което виждаме долу профил, това е друго нещо. Значи имаме 5 типа в Human Design и имаме 12 профила. Тоест човек, като навлезем в системата, почваме да виждам, че много елементи, които ни правят различни един от друг. И всъщност този профил 1-3, това, което виждаме тройката в профила, тя е свързана с такива, нали, без да иска ще бутне нещо, без да иска нещо ще се случи. И понеже центъра на ориентацията му е отворен, ето този център Къде е? тук, Само да видя къде е центъра на... ето този. Аха. Този, който на вас ви е силен. Там вие да ориентирате всичко в вашата посока. При него този център е отворен и той често губи ориентация и без да иска прави някакви неща, които... Защото се опитва да се ориентира сам. Вместо да получи посока отвън, да информира другите, да му кажат в момента какво е, той се опитва всичко съвсем сам. А къде му е силата? Защото виждаме много Силата, пълни... това е човек, който е дошъл да носи отговорност. Това е човек, който е дошъл Ние да... се допълваме идеално двамата. До някъде да. Ако си знаете всъщност силните и слабите страни, наистина може да се допълвате перфектно, защото ще знаете кой с кого как правилно да взаимодейства. Ма той е в по-недобрата ситуация, аз да правя глупостите, а той да носи отговорността. Ами, винаги има начин. Винаги има решение за всеки проблем. Питай, защото имаме още малко време. Ами да знам, Така, аз най-важното нищо. нещо, Да, най-важното нещо за вас да знаете, че вие сте интуитивен човек, който е създаден действа спонтанно. За разлика от колежката, която е... когато тя действа спонтанно, наистина нещата са... След това пристига сметка, да. Безотговорно. Да, и нали, най-важното нещо в Human Design е, че вие се учите как да взимате решения, които са съобразени с вас. И вие сте абсолютно различни двамата. Вие сте човек, който е дошъл да носи отговорност и да бъде спонтанен. Тоест в момента, в който го усещате, в този момент го правите или го казвате. И най-важното нещо е да предупреждавате другите какво ще направите. Защото ако не ги предупреждавате, те после, ти защо така? Ама нали пък казахте, че той не казва откровено нещата, за да не търси това конфликт. са уроците. За да може да си отключи потенциала, Значи, той има Превизов, някакви като имаш уроци. интуиция, пък казвай ги нещата. А ти не. И после хората на моята интуиция, която се разбра нулева. Заповядай, кажи ни има ли още нещо важно в последните минути да кажем на хората, какво да наложат картите, ми казват. Като се наложат картите, моята върху тази на Влади, получава ли се добър екип? Ами трябва да ги видя какво се образува като се наложат. Нали, има си в софтуера начин да се свържат двете карти. Може За да види човек, примерно, семейство, това може да ти помогне. Определено, и така. определено. Заповядай. Аз виждам, че там, където на мене ми бяха празните линии, при Влади са силните му страни, така че мисля, че да, може като да се екип, допълвате изключително добре. стига да си научим уроците. Ами да, имате си някакви неща, всеки си има неща за отработване и в момента, в който ги знаете... Това е, между другото, уроците учат ли се? Учат Да, се. цял живот. Това са умения, които ние натрупваме. Умението да бъдем искрени. Моята карта и твоята приличат ли си? Ами, Защото и двамата не даваме думата на партньора. Северина се намеси. Сега, може ли човек, Северина, да промени това, което му е дадено или не? Това е Не, факт. това е заложено от рождение и ще е докато смъртта ни споходи. Но можеш да промениш въпрос онези черти от характера на базата на това, което да... Разбира се, или ще се възползваме от това, с което сме дошли на този свят и ще го отключим, или цял живот ще спим и ще умрем неудовлетворени. Имаме избор. По-добре интуативно да правим глупости, отколкото да седим и да чакаме някой да ни помогне. Във вашия случай да. Аз съм абсолютно цял С живот вашата интуиция, да, но казаха, че когато аз следвам интуицията, сметката е голяма. При вас най-добре е да изчакате максимално за яснота. Нищо прибързано, нищо спешно. Търпение. Търпение. Урок. Много поздрави на прекрасното дете, на красивия град Пловдив. Как се казва сайта, на който да ви открием, или хората да напишат Human Design? humandesign.bg humandesign.bg. Леле, колко интересни неща ще научите. Само, моля ви се, не бързите да се развеждате. Ако се окаже, че с мъжа ви, изобщо не си приличате. Напротив, неприличането може да направи добър решение екип. винаги има. Допълване. Определено, да. Решение винаги има. Да. Като запълним тези каналчета, ще мине много време. Ми е интересно да видим какви били каналчетата на следващия ни гост. След новините ще го видим. Човек, който има вече световни и международни признания.